Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Пепеляшка». Пепеляшки? Идвам веднага! Ужасно е! Не приличаме на себе си! В действителност сме много по-красиви! Изглеждам дебела! Спокойно, госпожици, това е само скица. Липсват цветовете и детайлите. Тук съм. Приключихте ли? Почти. Но сме много разочаровани. Абсолютен бездарник. Къде го откри? На градския площад. Рисуваше прекрасни портрети. Реших, че е много подходящ. Е, сбъркала си. Не биваше да се доверявам на твоята преценка. А ти си уволнен. Какво? Ще наемем друг художник. Истински майстор, който ще пресъздаде изключителната им красота. Направят ли ни хубав портрет, ще го изпратим на принца. И той на мига ще се влюби в мен. Чудесна идея, Катрин. Да се надяваме, че забавянето няма да стане причина друго момиче да се настани на трона. Чакай, не си отивай. Нали я чу? Уволнен съм. Съжалявам, че стана така. Наистина мисля, че не беше честно. Не е нужно да се извиняваш. Щом ги видях, разбрах, че ще бъде трудно. О, Боже, сънувам ли или това е картина на Зоре? Познаваш ли го? Разбира се. Няма художник, който да не мечтае за такъв талант. Тази картина е шедьовър. Когато бях малък, видях една подобна на нея и тя ме вдъхнови да рисувам. Мама я обожаваше. Много се грижеше за нея. Вече трудно се намират толкова ранни творби. Винаги съм мечтала да се запозная с Зоре. Ще ми кажеш ли къде мога да го намеря? Чувал съм, че живее като учелник в замък, високо на хълм, забулен от гъста мъгла. Близо до водопада, който се намира на север от двореца. На север от кралския дворец. Обърканият художник. Портрет. Това е най-добрият начин да накарам Чарлз да осъзнае, че е бъдещ крал и трябва да се държи като такъв. Но художникът, който нарисува моя портрет, се пенсионира, а не познавам друг достатъчно добър. Оставете на мен, Ваше Величество. Аз познавам един великолепен художник. Но е ексцентричен и няма да напусне ателието си. Но мога още днес да придружа Чарлз до там. Знаех, че мога да разчитам на теб, Зарал, благодаря. За мен е чест, Ваше Величество. Викал си ме, татко. Чарлз, точно на време. Херцог Зарал ще те придружи до ателието на художника, който ще нарисува портрета ти. Татко, защо той? Принц Чарлз, позирането отнема време. Трябва да тръгваме. Опасно е, Чарлз. Ще ви последвам. Знам, че е намислил нещо, но не можех да го кажа пред баща си. Налага се сами да се пазим от капана.
Без съмнение, Зоре, ти си най-великият художник. Значи сте запознат с възможностите ми. Затова съм тук. И очаквате да хвана четката за тази нищожна сума? Не, разбира се. Знам колко струва днес оригинална картина на Зоре. Изчакайте ме тук. Много странно. Не си е у дома. О, тук има някой. Надушвам го. Виж тези портрети. Не са ли прекрасни? И всички са нарисувани от Зоре. Не разбирам от изкуство, но от тези картини настръхвам. Защо? Коя си ти? О, много се извинявам. Искам да говоря с господин Зоре. За какво? Аз съм зает човек. Нямам време за игрички, госпожице. Личи си, че нямаш пукната пара. При това положение не ме интересуваш. Моля ви, господине, не ме отпращайте. Дойдох да поръчам портрет. А имаш ли 100 жълтици? 100 жълтици? Ако нямаш, върви си. Не, чакайте. У дома имам една от ранните ви картини. Беше любимата на майка ми. И моя също. Затова дойдох при вас. Да ви помоля да нарисувате портрет на сестрите ми. Но не мога да ви дам 100 жълтици. Простете ми за безпокойството. Чакай, искам да те видя на светло. Имаш прекрасно лице, не съм очаквал да видя такава красота. Кажи ми, как се казваш, скъпо момиче? Пепеляшка, господин Зоре. Добре, Пепеляшка, ще нарисувам теб. Искате да нарисувате мен? Не ме разбрахте, аз нямам 100 жълтици. Не желая да ми плащаш. Представяш ли си, Пач? Зоре ще ми нарисува портрет. Тихо! Извинете. Не мърдай. Ох, забравих. Добре ли си, Пепеляшке? Да, Пач, добре съм. Малко се схванах. Какво става? Изведнъж се почувствах толкова уморена. Искам да спя, не съм на себе си. Пепеляшке, какво има? Събуди се, Пепеляшке, събуди се! Върни я тук, още не съм свършил. Върни се! Не я отвеждай преди да съм свършил. Върни се! Какво стана с Пепеляшка? Чакай! Върни се, глупаво псе, още не съм... Дълго ли ще чакаме? Ако е така, ще си взема парите. Готов съм. Сега ще ни кажеш ли какво стана? Само да можех. Нямам представа. Изведнъж и се приспа, докато той рисуваше портрета и беше много странно. Нуждаем се от помощ. Вижте там! Госпожице Полет! Горкото ми, момиче, как се чувстваш? Госпожице Полет, какво стана? О, да, сега си спомних. Зоре рисуваше портрета ми изведнъж. Зоре? Да не говориш за Зоре, прочутият художник? Да. Явно продължава със старите си номера. Трябва да измъкнем портрета ти от замъка му. Какъв ли е планът на Зарал? Защо ме доведе тук? И какво общо има този стар учелник?
Зарал, разсейваш модела ми. Остави ни. Присъствието ти не е необходимо. Както кажеш, Зоре. Не мърдай. Какво странно усещане. Сякаш губя всичките си сили. Преди много години Зоре се оттегли тук, за да се учи на черна магия. Сега, когато рисува портрет, пленява духа на модела си в картината. Така Зоре е отнел живота на определени хора срещу щедро заплащане. За малко да се случи и с теб. Но как е възможно? Картината от дома е толкова красива, изпълнена с топлота и надежда. Да, знам. На времето Зоре беше изключителен художник, истински гений, но един ден се случи нещо ужасно. Ужасно? Кошмарно. Страшно е. Чакай тук. Аз ще се погрижа за всичко. Опасно е! Спокойно. Всичко ще бъде наред. Къде си, Зоре? Отговори ми. В момента Зоре е заед. Рисува портрет. Да не би да се изгубихте, мога да ви опътя. Познавам го. Как се казваше? А да, херцог Зарал. Какво прави в замъка на Зоре? Не, не съм се изгубила. Дойдох на гости на стария си приятел. Минавах наблизо и реших да се отбия. Чудесна идея. Ще го зарадвате. Била наблизо, значи. Забележително. Бях забравила колко е талантлив, особено за портрети. Хей, върнете се. Къде отивате? Това е принц Чарлз. Спрете! Какво правите? Така, за сега това ще те държи далеч от мен. Какво означава това? Що за отношение към гостите? Помощ! Помощ! О, Боже! Не само Пепеляшка е в опасност, но и принц Чарлз. Ако не си бях изпуснала вълшебната пръчица... Пач, имам нужда от теб! Това е Полет. Госпожица Полет ме вика. Сигурен ли си? Да, тя е в беда. Пач, внимавай. Трябва да му помогна. Още малко и всичко ще свърши. Принцът ще падне в капана. Пленен в собствения си портрет. Колко е лесно. Пач? Не! Къде отиваш? Хей! Не е време за игри! Не! Това е принц Чарлз! Сега, когато рисува портрет, пленява духа на модела си. Ужасно! Портретът е почти завършен. Какво да правя? Коя си ти? Защо имам чувството, че съм те виждал? Господин Зоре! Пепеляшке! Съжалявам, имах нужда от глътка въздух. Може ли да завършите портрета ми? Разбира се, малко остава. Изчакай ме навън. Не, моля ви, довършете го сега. Не мога да чакам повече. Какво означава това? Махай се от тук, Зоре е с клиент. Пусни ме! Зарал, прекаляваш. В моето ателие аз решавам кого ще рисувам. Не и този път. Дадох ти цяло състояние, за да нарисуваш портрет на принца. Ще я пусна, щом изпълниш заповедта ми. Какво правиш, Зоре? Никой не може да ми заповядва колкото и да е платил. Седни, скъпа, ще нарисувам портрета ти. Благодаря. И натиш се като магаре. Помощ! Някой да ме измъкне от тук.
Тук сме, Полет. Пач, слава Богу. Полет, Пач, моля ви, побързайте. Пач, чуваш ли ме? Прави каквото ти кажа, нямаме време. Вземи портретите на принц Чарлз и Пепеляшка и ги измий с вода. Само така ще освободиш душите им от картините. После потърси вълшебната ми пръчица. Бързо, разчитаме на теб. Вълшебната ти пръчица е в нас. Помогнете на Полет, аз тръгвам. Само това ни липсваше. Пепеляшка, събуди се. Разкарай това псе, Зарао. Хайде, марш. Какво прави? Върни се тук. Това е моят портрет. Върни се, изчадие. Благодарение на възможностите ми, красотата ти ще остане вечно върху това платно. Спри, лошо куче! Какво стана? Пепеляшке, добре ли си? Пепеляшке, чуваш ли ме? Отговори ми, аз съм Чарлз. Скоро Пепеляшка ще срещне вечността в своя прекрасен портрет. Какво каза? Ще разбереш, щом нарисувам и другото й око. Пръчицата ти, Поле! Ще я мушнем под вратата. Чучу, бинго, благодаря ви. Няма да използваш черна магия срещу Пепеляшка. Дай ми картината. Не си ми в категорията, Чарлз, но ще ти позволя да спечелиш тази битка. Така и аз ще живея вечно. Е, какво чакаш? Повали ме, ако смееш. Върни се! Дай ми портрета! Предай се, Зоре, не можеш да избягаш. Няма да ви дам картината. Все още има шанс. Чарлз, добре ли е? От години това е единственият портрет, който наистина исках да нарисувам. Пепеляшка е в безопасност, Чарлз, но по-добре е да не те вижда. Права е, Чарлз. Конете ни чакат. Тръгваме! Госпожице, Полет, госпожице, добре ли си? А принцът? Всички са добре, скъпа. Принцът вече си тръгна. О, чудесно! Радвам се! На времето Зоре беше талантлив художник. Рисуваше портрети на кралски особи и благородници. Талантът му беше високо ценен. Всеки искаше да му позира. Боготворяха го. До онзи кошмарен ден, когато страшна болест се разпространи по земите ни. Мнозина намериха смъртта си. Между тях хора, които Зоре беше рисувал. Из цялото кралство плъзна слухът, че Зоре е пленил душите на моделите си, като използвал черна магия. Зоре беше прокуден. Дойде в този замък и се скри от хората. Накрая самият той повярва в слуховете за себе си и се научи наистина да пленява души. Горкият, заради едно недоразумение...
Господин Зоре, разбирам защо сте се обърнали към тъмните сили, но знам, че талант като вашия може да се роди само в добра душа. Ще ми нарисувате ли друг портрет? Аз се опитах да пленя душата ти, а ти ми предлагаш да те нарисувам отново? Да, от малка мечтая да имам портрет нарисуван от вас. Не мога да пропусна този шанс. Няма страшно. Дъждът, който изпратих, изми тъмните сили, които владееха душата ти. От сега нататък ще рисуваш както преди. С топлота и надежда. Благодаря. Ти ми върна живота. Гледахте Обърканият художник, епизод от серийния анимационен филм Пепеляшка, подготвен за излъчване от екип на Главна редакция Кино. Преводач Яна Янева, редактор Недялка Арнаудова, тон режисьор Габриела Жекова, режисьор на дублажа Цветана Янакиева и артистите Адриана Андреева, София Джамджиева, Христо Бонин, Христо Терзиев, Симеон Владов.